В северните части на Предбалкана, по течението на река Каменица, на 30 км от Ловеч, сгушено в една котловина, се намира градчето Угърчин. Още се спори откъде произлиза това име. Казват, че идвало от куманите. Угърчин е обявен за град през 1969 година, а с това име е записано населено място още през 1485. Но археологическите разкопки доказват, че по тези места има живот от хилядолетия. Угърчин е център на община, в която влизат 10 села. Голец, Драгана, Каленик, Катунец, Кирчево, Лесидрен, Микре, Орляне, Славщица и Сопот. През вековете това е район, в който поминъкът основно е земеделието. В стари времена семействата дори прекарвали повече време в колиби край землищата си. Но тук има и духовен живот. Започва се малко след освобождението, когато в училището в Угърчин се появяват първите учители. През 1894 двама от тях започват работа по създаването на местното читалище, което от тогава до днес е основният център на културната работа в общината. Тези двама инициатори са Вълчо Русковски и Георги Стоянов. После делото им го продължават и други учители, включват се към тях и по-будни младежи. И така до ден днешен читалището ни продължава да съществува. Първата сграда читалищна е построена през 1932 година, а до тогава дейността се е развивала основно в една от големите стаи на съществуващото в момента училище. Първата работа на Вълчо Русковски и Георги Стоянов през 1894 е да поставят театрална постановка в салона на училището. Избират пиесата Руска от Иван Вазов. Театралната дейност продължава до към 80-те години и тогава по някакви причини прекъсва. До преди 5 години, когато решихме да възстановим тази театрална дейност и първото нещо, което направихме, беше нашин си по Чудомир. Много ли ти е весело, а? Да! През годините към читалището в Угърчин творят и музикални и танцови колективи, които се изявяват по сцените на цяла България. Дейността на танцовия състав също е възстановена преди няколко години. Тези 5 години танцовия състав има 4 самостоятелни концерта. Един юбилейен концерт по случай 5-та годишнина, както и участва във всички общински и национални празници в страната. Танците и песните с характерния угърчински пентатон са в кръвта на хората от цялата община.
Към Народно читалище Възраждане 1923 в село Лесидрен работи танцова формация, в която се включват млади хора. Много от тях учат извън селото, но идват тук специално за да танцуват. Изляз, мамкова майка, та да си видиш какво ти водим. Я изляз, изляз, мамкова майка, та да си видиш какво... Към читалището в Лесидрен има сатиричен състав и фолклорна певческа група. Съставите са носители на много дипломи и награди от национални форуми. На лице бяло, бяло червено, на снага танко, танко високо. В общината има много самодейци, изключително много за тази малка община. Хора, които изграждат, възхваляват традициите във всяко едно населено място. Има уникални хора, които правят историята на България да се знае от нашите деца. През гора вървяха, през гора вървяха, двама три овчеря с карам калпаци. На калпаците им, на калпаците им, пера паунови, пера паунови. Но никак не са малко и отличията, които има групата за фолклорно пеене към читалище Пробуда в село Голец. Читалището в Голец развива трескава дейност благодарение на неуморния си секретар Васил Петков. В началото на всяко изпълнение бай Васил обича да подгрява страстите с пищова реликва Тауер от 1862. В село Микре работи вокалната група Детелини към местното читалище Колю Семов. Групата ни има много изяви. Ежегодно участваме в фестивали за фолклор, за национална носия. Имаме медали, имаме дипломи. Последната от която е от село Жълтеж за национална носия. Годишният гайдар дядо Колю Маринов Малака от Лесидрен е жива легенда. Той е душата не само на селото, но и на цялата община. И хич не се дава на по-младите. Може да надува чудната си гайда с часове. Този край дава личности, които написват по няколко реда от историята на България. Един от тях е генерал Радой Сираков. Той е първият угърчински учител след освобождението. Но се случва така, че скоро след това се отдава на военното поприще. През Балканската война командва 9-та плевенска пехотна дивизия, която участва в обсадата на Одринската крепост, а след това се сражава при Чаталджа. По време на войните за национално обединение от първата половина на 20 век, хората от селата на днешната община Угърчин вземат активно участие и заплащат с 242 живота. Но угърчинци са по бойните полета и по-рано. По време на Руско-турската война Нино Комицки се записва доброволец в опълчението, в трета дружина на легендарния подполковник Калитин. В боя при Стара Загора унтер-офицерът от Угърчин успява да спаси от плен бойната ни светиня – Самарското знаме. Това, че в този край се появяват такива хора, не е случайно. От тук нееднократно е минавал Васил Левски. Основавал е комитети и е дружал с местни хора. Казват, че е пял в църквата в Угърчин. А според някой, апостолът е припогребан тайно в угърчинското село Сопот.
За Венета Банчева от същото село Левски е нещо повече от историческа личност. Левски загива. Дори гробът му не се знае къде е. Но какво значение има тук един гроб, когато той е толкова жив в съзнанието и сърцата на всеки българин? Въпреки своите почтени 82 години, Леля Венета не се уморява да разказва за Левски и да рецитира стихове, посветени на дякона, за да пали у младите духа на българското. Иска царството да клати той на нашия султан, но хайдука зло ще пати, ще му скроим ни капан. А кобилката опъва младият вагляр, пред заптиите се спъва, моли млад и стар аго, хакюмер, ока 30 пари. Много искаш, скъпе бае, скъпе, но гори. Тука, хан ли е бре аго? Пак запитва той, хан ли ще ядеш тояга, пашови конак? Бясно тичат заптиите из широкия град. Гледат хората в очите, Левски търсят свят. И тъй из града той се штура, морен цели ден. Не продаде си камера, но биде спасен. Не случайно казват, че старият Балкан помни много истории. Тук легенди има в изобилие. Като например тази за крали Марко и сестра му Мария, които се състезавали кой ще хвърли по-надалеч. И така се появили бели камък и забити камък край Угърчин. Но община Угърчин не е само минало. Хората тук живеят в настоящето, със своите проблеми и делници. Кметът Станимир Петков е убеден, че проблемите могат да се решат само с екипна работа. За мен е чест да представлявам община Угърчин. Това е моя край. Хората тук ме познават. Няма да е лесно, разбира се. Заедно с моя екип ще носим цялата отговорност. Има ли екипна работа, има резултати. Ще направим неща, с които хората да ни запомнят. Днес е времето на можещите хора. Винаги трябва да се намира формата за успех. Няма да правя на празни обещания, а ще покажа колко е важен този край за мен.